Здравейте, вие сте с канала Бабурски Automotive и в днешният епизод продължаваме работата по S4. Преди това благодаря на всеки абонирал се за канала и на всеки оставил коментар под видеото. Така наистина помагате за неговото развитие. А сега нека ви покажа и поразкажа какво ще правим днес. И така, следва генерация, спънки, шенкели, амортисьори, пружини, спирачки. За да може вече в този епизод да завършиме изцяло колата отдолу, да знам, че вече няма какво да се прави по нея там. Но нека го караме едно по едно. Да започнем с генерацията. Тези, които следят епизодите по-отдавна, знаят, че еската я взех полуразглобена и реално липсваше дори и генерацията. Тогава видях, че генерация от 2008 Quattro е същата. Реално ето тази от еската, тази от 2008. Пасва перфектно до тръбите, всичко идва както трябва, с изключение на размера. Тази тръба е на 50 мм, а есковата е на 55. Тоест тук се получаваше едно разминаване в размерите и тогава, за да мога да я сложа, ето това са скобите. Не знам дали може да забележите на екраните, но от лявата страна е по-свита, отколкото от дясната. Това го правихме точно с тази цел. Първо стягаме от към малката страна, за да може да стегне. Да, ето то и линията. И след това от голямата страна. Не се получи перфектно, но работеше. След това не помня за какво трябваше да ги свалям. И както виждате, не успях да ги стегна хубаво и е изпускал. Този проблем вече ще бъде решен. Намерих S4 генерация стокова, която, както може да забележите, нека почна отзад напред, е абсолютно една и съща. С изключение на ето това резонаторче, което го има при 2.8. В случая 2.8 има и ето тук на тази тръба, която седи на колата, още едно такова резонаторче. Най-вероятно заради това, че атмосферен мотор да оттихне, а тук при S4 такива резонаторчета няма. Освен размера тук, интересното е, както казах, 50 мм на 55. Продължаваме. Тук също е по-голяма тръбата. Тук също е по-голяма тръбата. И изненада. Накрая тръбата е една и съща. Ето тук, където е изхода на тръбите. И на двете гърнета, края, изхода е един и същи. Каква е идеята и логиката на това нещо, не зная. След като тук е по-голямо, не знам, може би следвало и там да е по-голямо. Но така е, така ще бъде. Просто го споменавам като интересен факт, че цялата генерация е по-голяма, с малко, но все пак е по-голяма, но самите отзад изходи на гърнетата са едни и същи. Така, купил съм и нови снатки, разбира се две, на 55, да, защото имах на 60, прекалено е голяма, няма да може да стегне. Тук имах разни стари, които са пократително зле. И така, купил съм две нови снатки. И това е по генерацията. Остава само да се сложи и да се стегне. Може би като съвет е тук, където ще ляга скобата, снатката, да се почисти перфектно, както виждате тук клъщи. Изчистил съм го с телена четка. Сега ще разглобия и скобичката и ще я смажа с масло между двете ламарини, където ще се парзалят, и тук, където ще се парзаля на тръбите, с идеята като стяга да може метала да се преплъзва ламарината и да стегне, да уплътни хубаво, за да не изпуска газовете, тъй като ми се е случило, ако не смажа хубаво, все едно ламарината почва да се прещипва и не може да стегне хубаво. Затова почиствайте и малко смазка на скобичките, т.е. снатките. И така или иначе съм отдолу, се сетих, че
ето тази спънка не съм я слагал. Тя също си беше в колата, най-вероятно се е свалили, когато са сваляли скоростната кутия, но беше в колата, така че и нея също ще я сложа. Тя седи на магарето, сега ще ви покажа. Тя трябва да седи, може да видите, това е магарето. Тук му е задната част, където лягат двата тампона на скоростната кутия. Ето тук седи и тази щанга захваната с два болта. Преди и след не съм заснемал, реално след може да заснема, но не виждам смисъл в заснемането на звука, тъй като реално генерациите си едни и същи и разликата ще, ако я има, ще е минимална. А с този микрофон, който използвам, е почти невъзможно да се хване каквато и да е било разлика, така че просто за да знам, че си е с S4 генерацията, слагам S4 генерацията. Сега се мушкам отдолу и я монтирам. След като приключих с генерацията и щангата, е време на шенкели, пружини, амортисьори, спирачки и така нататък. Предлагам да започнем с шенкелите, тъй като при тях има най-голямо неразбирателство и мисля малко да ви поразкажа и покажа какви са вариантите и къде се срещат. Значи може да започнем от този шенкел, който се среща при най-малките мотори. Имам предвид 1.8 125 коня, 1.8 турбо 150 конски сили, 1.9 TDI, 1.6 и така нататък. Реално почти всички коли под 150 коня, не съм сигурен само за 1.9 дали има от следващия модел или са само такива. Това не мога да кажа, тъй като не съм имал. Какво е специфичното? Чугунен шенкел, всичките са с еднакви главини, еднакви междуболтови и така нататък. Разликата тук при най-малките е отвора за карето. Даже сега ще ви го измеря момент. Отвора на този е 28 мм. Това реално е така нареченото малко каре. При следващите мотори 1.8 турбо 150 конски сили, всичките V6 мотори 2.4, 2.6, 2.8, 2.5 TDI, да, нека се спрем до там. Пак чугунен шенкел, пак същата главинка, така да е същото междуболтово разстояние, същото разстояние за спирачни апарати, но с по-голям отвор за каре. Даже визуално може да се види.
Тук отвор е 32 мм, т.е. 4 мм по-голямо каре. Единствената разлика е това. От двата шенкела, единствено отвора на главината е по-голям. Следващия, тук вече е трудната работа. S4B5. Отново чугунен шенкел, отново с същото междуболтово разстояние, отново със същата главина, със същия отвор 32 мм, със същите носачи като на другите, но с големи уши за спирачните апарати. Както може да видите, тези двата, погледнати така, не надстърчат от равнините на главината. Тук и двата надстърчат. Реално това е единствената разлика. Просто захват за по-голям спирачен апарат. Иначе всичко останало си е същото. Чугун, носачи, междуболтово, каре, всичко е като това. Има още няколко варианта, като той трябва да седи ето тук, но в момента съм го сложил на колата, тъй като исках да изпробвам, за да мога да ви кажа и поразкажа повече за него. Той е абсолютно същия като S4, пак е с същите носачи, същата главина, същия отвор, същите междуболтови разстояния, горе е същия, но е по-дълъг, тъй като се взима от Audi A6 Allroad. И ето тук ще ви излезе снимка. Самият шенкел, горните носачи стоят по-нависоко и съответно при нормална височина на кола или ниска, носачите са опасно близо до бомбето, което означава, че в даден момент могат да ударят бомбето, което не е редно. И затова могат да се използват при коли, които ще се вдигат високо, както е моята зелената, или по-скоро леко нормално като височина, но не е и снижена, тъй като има опасност да ударят горе. Просто по-лесно се намират от S4 шенкелите. В случая аз успях да си намеря S4 шенкели, просто чакам да пристигнат и временно сложих този, за да съм сигурен в това, което ви обяснявам. Следващото е алуминиев шенкел. Така прословутите алуминиеви шенкели, които спичат ето тук горе. Както се вижда, тук единия носач не е изваден, а е отрязан, тъй като е спекал. По-специфичното при тех, освен че алуминиев и е по-лек, главината идентична междуболтово разстояние и каре като тези на S4, със същото междуболтово разстояние за спирачките, и главината е с болтове захваната, а тук е набита. Приблизително това са разликите. Този се избягва най-вече заради спичането горе, но има и една друга малка разлика в носачите. Правия носач на алуминиевия шенкел е с тесен конус. Какво ще рече това? Сега ще ви покажа. Да обърна два. Така. Ето тук седи той. Както може да видите, влезе спокойно, легна си както трябва. Слагам го тук и какво се получава? Тук конуса е по-широк. Тук A4B5 е с ето такъв широк конус. Алуминиевите шенкели, не съм запознат дали всички, но поне до момента всичко, което съм срещнал, е с ето този малкия конус. A4, A4B5, B6 и B7 с алуминиев шенкел. Тоест в случая, ако искате да сложите алуминиев шенкел, просто ще трябва да си смените правия носач с такъв като за B7, B6 с този тип конус, за да паснат нещата. А иначе самите носачи са еднакви, нямат разлики в дължини и така нататък в сравнение с B6, A6 и другите такива. Се внесох достатъчно яснота с шенкелите и да преминем към
Да речем пружини и амортисьори. За амортисьори ми подариха ето тези Билщайн амортисьори, които са с така наречения дебел стержен. Реално, даже съвсем наскоро Диан от Стара Загора ме открихна, че просто амортисьор е наобратно. Реално това е стеблото, а стержена е вътре. Просто самия амортисьор работи наобратно, за да е по-дебел стержена и да е по-малко усукването и напрежението върху стержена. Един вид рейсингов амортисьор. При него той не е за B5, но е направен за B5 с уши отдолу. Отгоре също е напаснат. Направена е резба с гайка, за да може все пак и да се регулира. За пружини, както отзад избрах и за отпред RS4B5 пружините, които са по-ниски, по-дебели, съответно ще е по-стегнато окачването. Шапката отгоре, нищо по-специално, фейслифтова, алуминиева. И при някои коли по-стари преди фейса се среща и ламаринена. В случая си е алуминиева. Амортисьорите работят доста хубаво. Носачите ги сменям с здрави такива, не са чисто нови, но реално са на завидно малко километри. Си ги бях заделил и ще ги ползвам тях. Така. Иначе до сега карах с S4 пружини амортисьори, като към тях нямам никакви, кой знае какви забележки, просто исках да се уеднакви нещо по-сериозно, както отзад кони с регулаж на твърдост и отпред това Билщайн, че мисля, че ще легне добре. Спирачките, последното, което трябва да преговорим. Също бях сложил 2.5 TDI, това са стандартни за A4B5 спирачки, 288 мм, вентилиран спирачен диск и се заменя с 320 мм, момент тук е планеца, спирачен диск и апарат от A4B7. Идеята, не че не можех да намеря S4 апарати, просто небезизвестен факт е, че са проблемни, тъй като са с 4 отделни бутала и 4 отделни накладки. И това води до неравномерно спиране, износване и така нататък. И затова предпочетох директно да мина на други. Запазвам оригиналния размер 320 мм, просто сменям апарата с такъв, който се води, че няма никакви проблеми. Друго по-специално за тук мога да вметна какви спирачки се срещат. 280 мм плътен, 280 мм вентилиран, 288 мм вентилиран и при S4 320. Може би някои от вас знаят, може да се вземат супорти от A6, C5, 2.5 TDI преди фейса. Той е със същия апарат, но супорта е по-голям и става на този апарат. В случая с супорта ставате на 312 мм, като реално ви трябва само супорт и диск. И минавате отпред на 312 мм. За мен не виждам въобще никакъв смисъл от това нещо, тъй като така минавате и на по-голема джанта 16-ка, 15-ката вече не влиза. А в случая дори е по-ефтино да минете на 320, пак се събира в 16. Така че за мен това е по-удачният вариант. Също спирачни апарати, както спирачни маркучи, както знаете, отзад сложих във вътрешния край ATE стандартни, а отвън тефлонови с метална оплетка. В случая намерих, разбира се, малко по-късно, спирачни маркучи на марката Hell, които са наистина с много по-добро качество от това, което се прави тук в България. И реално това ще са ми спирачните маркучи за отпред и в даден момент ще сменя и тези отзад. Просто няма да е сега, не виждам смисъл да разглобявам след като вече е готово. Това е, нека да обобщим. 320 мм спирачен диск с апарата към него от A4B7, 10 мм фланци, Билщайн амортисьори, които са напаснати за A4B5
RS4B5 пружини, здрави носачи, алуминиева шапка и шенкел S4B5 с ушите за големия апарат и с конуса, както си е на А4. Доста информация знам, но все пак има доста запитвания и е доста по-сложно да отговоря на всеки отделно, отколкото да стане по-дълъг епизода и да ви го поразкажа в него и покажа, да е по-лесно за всички.
тази страна вече всичко е готово. Както може да се види, шенкела е сменен, носачите са сменени, апарата сложен, диска сложен. Инсталацията е тук. Възстанових датчика за износване на накладки, тъй като беше отрязан и даден на късо, за да не прави проблеми, но пък аз искам да си е всичко както трябва. Ето тук липсваше тази стойка, си я възстанових, взех си друга, сложена е, маркуча с оплетка на Hell и довътре инсталацията за ABS датчика, износване на накладки, Билштайн амортисьора, RS4 пружината, горните носачи също са сменени. Тук вече всичко е готово. Като препоръка, главината, диска, отвътре, отвън всичко да е изчистено, за да ляга винаги на гладка повърхнина. И ето този болт, който си е сменял окачване, знае, че е много гаден. Реално е наврян от тук нататък, но за което трябва да се махне тази планка, да се отпусне магарето, да се натисне надолу, за да може да се извади, но веднъж извади ли се, после се обръща обратно през онази дупка, която се бърка, може да се навре и да се намуши оттам. Така повече не се налага да се отпуска магарето, което си е плюс. Това е. Готова е от тази страна. Тази страна също е готова, както мой съвет, носачите от вътрешната страна, включително биелетката и долната част на амортисьора, не ги стягам. Притягам ги до толкова, колкото да е стегнато, но въпреки това да могат да се движат, защото винаги като пуснете колата, те се стягат в работна позиция, т.е. пускате колата и се стягат. Въпреки това съм забелязал, че дори и след това, колата след като се покара, сляга още малко, затова аз пускам колата, карам малко, като не е нещо отговорно, едни 30, 40, 50 км до града да си свърша задачки, да се върна. Колата вече е слегнала и чак тогава стягам окачването, за да може да е стегнато наистина в работната си позиция. Някои от вас знаят от миналите епизоди с еската, че миналата зима бях хванал лед, завъртяме и бях ударил ето тук долу джантата в бордюр, което беше изправило джантата и даже долния край седеше леко навътре. Ето сега с другия шенкел и с другото окачване, джантата и гумата вече си седат с правилен външен наклон. Да, дори сега е леко в повече, но колата е снижена в момента, затова е нормално леко да се увеличава наклона. Но не мога да кажа същото за от тази страна. Тук нещата са извън контрол. От тази страна е с аурол ченкела и както може да забележите, горния край е хлътнал повече, а долу е изпъкнал повече, отколкото е от другата страна. Мерих с рулетка, ето така като гледам отгоре, капачката в една равнина с този ръб на джантата и калника се изравняват. От тази страна не е така. Ето може да забележите, почвам да прибирам. В момента ръба на джантата се изравнил с калник. А чак сега се изравнява и с капачката. Като измеря разликата, тук е 1 см по-навътре в горния край, отколкото е от другата страна. Това не е хубаво. Да, ако е за висока кола, това нещо най-вероятно няма да го има. Говорим по-високо от нормалното за А4, за коли, които ще се вдигат да се карат високи. В случая не става. Освен, че дава прекалено голям наклон и е доста близо до бомбето. Колко точно не мога да кажа, но е много близо. Това нещо ще се оправи, тъй като, както казах, чакаме с 4 шенкелите да щом пристигнат шенкелите, ще им сменя лагерите, за да знам, че с тях вече всичко е наред. Слагам ги
и след това само ще видя да раздвижа всички регулажни точки, т.е. външните кормилни накрайници отпред и 4-те регулажни болта отзад, за да мога да мина на стенд да се направи регулаж на колата и да знам, че вече е напълно завършена и готова. Помежду другото, трябва да сменя и спирачната течност. Не, че е задължително, на колата съм го сменял, но въпреки това, след последния път, когато си поръчах спирачна течност, нали, винаги на марката AT, ме питаха всъщност за кола с ESP или без. Тази кола е с ESP, не знам каква е разликата в течността за ESP и без, но поръчах такава за ESP и ще я сменя. Въпреки че когато съм събирал колата е с сменяна спирачната течност, това е било преди 2 години, но въпреки това сега е обезвъздушена, но все пак ще сменя спирачната течност, за да съм сигурен, че цялата система ще е отново прокарана и ще съм с нова спирачна течност за кола с ESP. Каква е разликата? Отново казвам, не зная. Днес свърших доста работа и надявам се информацията, която споделих с вас, да ви е интересна, най-вече на тези, които обичат да си чоплят по колите. Доста напреднах с колата, остават наистина броени дни и броени епизоди до това тя да бъде завършена. Надявам се видеото да ви е харесало или да е било полезно за вас. Ако е така, абонирайте се за канала, за да не изпуснете развитието с този и останалите проекти, тъй като остават наистина броени епизоди до това колите и най-вече тази да бъдат завършени. До следващия път!